Започва Темпо в минутите до 16 в ефира на Радио Бургас на спортни теми. На ход е Темпо, предаването за спорт в минутите до 16. Имам удоволствието да приветствам с добре дошъл в студиото на Радио Бургас Петко Янков, треньор по баскетбол в клуб Делфин, треньор на подрастващи. Здравейте, господин Янков. Здравейте. Вие сте добре познат на баскетболната общност от работата ви в годините, но да споделите и за нашите слушатели с няколко изречения за вашата личност, кратка визитка. Аз съм сравнително отскоро в баскетбола. Вече 5-та година работя с подрастващи. Бургазлия съм. Завършил съм английска гимназия в Бургас. Там като ученик са първите ми стъпки в баскетбола. Не съм се занимавал професионално с баскетбол, но това винаги е било спорта на сърцето ми. И едва преди 5-6 години се захванах с това, защото обичам много да заработя и с деца. А иначе по образование съм инженер. Завършил съм и бизнес администрация в Съединените щати, в Аризона Стейт Юниверсити. Работил съм и в държавната администрация, в Министерството на икономиката, в производствената сфера, в много сфери, но така се случи, че открих себе си в баскетбол и работата с деца. Имате доста солидна квалификация. Какво ви накара да оставите възможността и големите пари, най-вероятно свързани с тази квалификация, и да приемете предизвикателството на спорта, който в днешно време в България не е особено привлекателен и заплатен, така да се го кажем директно? Именно работата с подрастващи и удовлетворението, което изпита човек, когато вижда как те се развиват, израстват. Вярно е, че в спорта няма пари, но стават все по-малко от година на година. По-малко, да, точно така. Но наистина удовлетворението е много голямо, когато виждаш резултатите, и то когато виждаш пламъка в очите на децата, когато ги награждават, когато са на игрището. Също така и родителите са много голям фактор, тъй като залите са пълни, когато има състезание. И това ми носи голямо удовлетворение и ме мотивира да влагам повече енергия. Може ли да приемем, че сезон 2014-2015 е един от най-успешните в работата с подрастващи формации в баскетболен клуб Делфин? Да, значи ние сме с 20... Може да говорите конкретно за водения от ваш отбор, както и за тези на колегите. Ние сме клуб вече с 20 години история, който... Отбелязахте го, да. Подобаващо в зала Бойчо Брънзов. И всъщност имаме такова класиране преди може би повече от 10 години с треньора Тодор Тончев с набор 92 с неговите синове там, които са израснали също в клуба. И сега вече 10 години по-късно, отново заедно с Тончев, единият отбор за от 14 години станаха пети на републиканско първенство и моя набор 2 и 3, които станаха четвърти до 12 години, което за нас при нашата организация и при нашите условия на работа е наистина голямо постижение, тъй като се сравняваме с отбори, които би трябвало да работят професионално с Черно море, с софийските отбори, които са с добра организация и възможности за да предлагат на децата условия за тренировки, докато нашите условия са по-ограничителни, тъй като работим основно в физкултурни салони и само 1-2 пъти в седмицата максимум успяваме да събирате всички деца. Да събираме всички деца заедно. Определено вашият отбор, воденият от вас тим, бе приятната изненада на финалите на държавното първенство. Бяхте готови на още по-голяма изненада, но останахте извън призовата тройка. Това 4-то място безспорно е много високо класиране. Аз го отчитам като голям успех. Реално, ако погледнем цялостно на отбора, то е реалното ни място, тъй като половината деца са от година и половина, максимум 2.
но ние имахме потенциал да бъдем и първи, защото шампиона Тунджа Ямбол играят в нашата зона и ние 2 пъти през годината ги победихме, т.е. нямаме загуба срещу тях. Но срещу софийските отбори все още се притесняваме и бяхме в една група с домакин на Черно море и е много трудно да играе срещу домакини в тяхната зала. Това исках и да ви питам, прегоряха ли момчетата при това състезание в стремежа да постигнат победите или успяха в двубоите така да разпределят силите и да покажат истинските си възможности? Аз смятам, че показаха истинските си възможности, когато видяха, че наистина вървим напред успешно и почнахме с 3 победи. Тогава им дойде малко повече напрежението и вече някои от тях, те са още деца, разбира се, искаха много да покажат повече и наистина прегоряха малко в някои моменти, но това е нормално, това е част от израстването и аз съм много доволен от раздаването на терена и въобще от поведението им и на игрището, и на скамейката отстрани, защото атмосферата е много изпълнена с адреналин, родители викат, съдиите дават забележки, ги получават по време на игра и те са под много голям стрес, а също време трябва да се изявяват от най-добрата си страна и за тях това е уникално изживяване. Да. И това да допълним, което казахте, плюс или минус се оказа за отбора факта, че държавното първенство бе далеч от Бургас, защото може би и тук пред собствена публика момчета също щяха да се свият точно поради тези причини да гонят победите. Знаем каква е обстановката в зала Бойчо Брънзов, когато играе Делфин. Аз смятам, че ще да е плюс, ако можехме да приемем едно домакинство, защото в позната обстановка те щяха се чувстват много по-комфортно. Все пак някои от тях за първи път бяха на такова състезание извън града. Много от тях дори не са напускали, не са ходили на лагер, само на 1-2 двудневни екскурзии от училище. Това е стрес за тях, нали? Заедно с целия отбор в настанение в друг град, пътуване, допълнителни емоции и тук може би ще да е по-спокойна обстановката, защото те все пак имат опит, знаят, че родителите са много взискателни като тях и това нямаше да е такъв голям стрес за тях. Колко години, господин Янков, сте вече с тези деца, с този отбор? 5-ти сезон. От първи клас съм. Свикнаха с вас? Вие с тях? Нагодиха се към вашите всяка година ходим лятото и на лагер в Чепеларе, летен лагер и доста време сме заедно. Как преодолявате трудностите в ежедневната работа? Такива безспорно има. Трябва да ги разрешавате всеки един ден. Аз се стремя да имам индивидуален подход към децата, въпреки че е трудно, когато имаш между 20 и 30 деца, с които работиш. С различни характери. С различни характери. Родителите много помагат. Понякога имам и проблеми именно заради родителите. Но в общи линии аз не мога да се оплача от родителите, които са ми съпаднали, така да се каже, по стечение на обстоятелствата. Децата е малко трудно да ги вкараш в залата и да ги запалиш. След това вече те се мотивират. И дори това, че имат много тежка програма в училище, че непрекъснато са пред компютрите и с таблетите и в залата, в момента, в който видят топката, оставят всичко и... Всичко на пейките. Да. Добре, ще продължим разговора след песен. Темпо с горещи и актуални спортни теми. Продължаваме разговора с треньора в баскетболен клуб Делфин Петко Янков. Господин Янков, за един треньор най-важното е да поддържа непрекъснато интереса на занимаващите се с вид спорт. Имате ли такъв специален подход? Убеден съм, че през тези години сте изработили и специална тактика в тази насока и я прилагате успешно. То затова се вижда. Да, значи за малките, специално подрастващите и тези, които с моите са вече 13-14 годишни ще станат следващата година, много важно е във всяка тренировка да има игра. Те идват с идеята да влязат на игрището и да играят. Такъв елемент на съревнование. Да. И
Ние трябва да ги научим обаче първо да играеш, защото баскетбол е измислена от човек игра и не е естествена игра такава. И въпреки, че е много динамична и много интересна, ако не усвоят баскетболните умения, няма как да я играят и да изпитват удоволствие от нея. И поради тая причина голяма част от тренировките преминават в заучаване на основните техники за игра в баскетбола. И аз установих, че трябва винаги да включвам в края на тренировката игра и се опитвам другото, което да правя, е да не давам едни и същи упражнения или еднотипни упражнения. Всеки път да е различно и да им е интересно. Опитвам се да следвам една схема, която, така или иначе да се затвърждава това, но по различни начини да работим върху едни и същи умения. И се опитвам да измислям периодично, да вкарам нови състезателни игри, които въпреки всичко да включват елементите за усвояване на техника и да има състезателния елемент. Много важно е да се включват и контроли независимо с какви съперници. Може дори често правим контроли с момичетата от Нефтохимик. Ходихме и до Варна няколко пъти през годините. Понякога и с по-големи. С по-големи. Да обгарят, да има сблъсък. Малко да видят, че има какво още много да напредва, защото придобиват самочувствие, като играят с по-слаби отбори и си мислят, че всичко са научили. Привърженик ли сте на форсиране на подготовката? Някои изчакват бавно, постепенно да се насложат нещата, другото да се дойде от само себе си, някои пък в стремежа си да постигат бързи резултати, форсират подготовката. Това е, може би, нож с две острията. Аз непрекъснато се опитвам да следя съвременните разбирания по този въпрос. Да. И дори в Америка, където се залага много на силовата подготовка и се търсят много резултати, там определено също, както и в европейските страни, вече е достигнато до заключението, че подрастващите трябва време и трябва упоритост и не трябва да се форсират, защото може сега да постигнеш успехи и след 2 години тези деца въобще да не са в спорта, защото прегарят. Да са изхабени вече. Да са изхабени. Един вид да не се съхранят, точно когато трябва им дойде времето да се окаже, че са преситени от баскетбол. Точно така. Въпреки всичко ние използваме и лятото, не почуваме, но се опитваме да вкараме и други дейности, да има разнообразие, да има веселби. Търсим разнообразие. Свързани с възрастта. Да, разбира се. Най-вече. Не може едно дете в крехка възраст постоянно да бъде като машина, автомат с тези тренировки. Да, даже някой има критикуват, че малко дисциплината ми не е добре в залата, обаче преди години беше прието, че трябва като се влезе в залата, всичко като войници да изпълняват. Аз се опитам да имам дисциплина, която да подпомага на работната среда, но също време ги оставям, да има закачки, да има... Защото това е част от атмосферата. Има момент на отпускане на юздите, на затягане, на свиване. Те точно се вървят заедно нещата. Години наред баскетболен клуб Делфин подхранваше елитния черноморец с попълнение, но от миналата година президента Евтим Банев реши да създаде отбор. Според вас удачен ли се оказа този ход на изява на юношите на клуба? Те бяха и подсилени от попълнения извън Бургас, но... Ние решихме да го направим даже малко преждевременно, но решихме, че ако чакаме, няма да го направим. Ние не сме спирали да подкрепим Черноморец. Миналата година тези деца, които те поискаха, ние ги предоставихме, въпреки че са много, на 17-18 години, са млади още за мъжки баскетбол. Това е моето лично мнение. Целта беше, много хора напрекваха, какво правите, няма победи, ние не го направихме този отбор да гоним класиране, защото този отбор е създаден без бюджет. В интерес на истината, миналата година някой ми каза, вие ще фалирате. Викам, ние няма как да фалираме, защото ние нямаме бюджет. Да. За всяко пътуване президентът на клуба изкарва необходимата сума за пътни, плащаме ги и това не беше бюджета. Вярно е, че общината след това гласуваха в бюджета, но този сезона повече, голямата част беше минал. Целта ни е да има перспектива при децата, защото те гледат напред и искат да имат къде да се реализират. И ако ние го бяхме направили преди 3 години, сега ще има 4-5 деца, които се отказаха от баскетбола, а щяха да продължат да играят баскетбол.
И в момента имаме проблем с това, че тази дупка, която остана след тези 4 деца, няма как да я запълним и ще трябва по-малките да влизат да играят, но за мен това е положително. Учим се от грешките си. Надяваме се да подобрим както и селекцията, така и тренировъчните условия, защото ние нямаме. Ние имаме 5 часа в зала Бойчо Брънзов за мъжкия, за юношеския и за кадетите. Крайно недостатъчни като време. Нали, те са необходими поне 15 на седмица, а ние имаме 5 тренировки. И няма как да се постигат резултати, ако не се тренира. Но смятаме, че това, което първата година се получи, беше добро, защото особено в началото имахме доста публика в залата и смятаме, че ако направим по-добра организация тази година, пак ще можем да напълним. Да разбирам, че ще го има отбора и през сезона, който започва през председател октомври. на клуба Евтим Банев твърдо заяви, че и тази година ние няма да се откажем и ще имаме отбор в А-група. Добре, отново музика. Продължаваме след малко. Темпо с горещи и актуални спортни теми. Приключихме предното включване, господин Янков, с базите. Явно срещате проблеми. Аз си спомням, че години назад идеята на председателя Евтим Банев бе за изграждането на собствена такава зала с не много тежко строителство, но достатъчна, за да побере отборите подрастващи на баскетболен клуб Делфин. В времето като че ли отшумя тази идея или може би не намери реализация? Ами, ние не сме се отказали, обаче гледаме реално на нещата и една такава инвестиция без подкрепата на държавата не може да се изплати. В момента, както знаем, нямаме такъв бизнес, който да подкрепи и да ни помогне. Дори председател на клуба няма възможност да задели такива средства да изградим собствена база. Ние се надявахме и на това, че в града все пак се строят допълнителни нови зали. Арена Бургас ще има допълнителни зали за тренировки. Дано да приюти такива отбори подрастващи. И самата зала, надяваме се също така представителните отбори на града да играят в нея, така че ще се освободят часове и в другите зали. Надявахме се също и Федерация по борба да построи този спортен комплекс в Славейков, но там нещата видяхме, че не се получиха. И не се знае какво ще стане в последствие. Да, проекти има за стадион, басейн, но... Да, ще приюти феновете на Нефтохимик ще са доволни. Надяваме се. Поне там да се възроди част от бургаския футбол. И поради тази причина ние стоим за идеята за обединяване по принцип на баскетболната общественост и за оптимизиране на организацията и на използване на инфраструктурата. Още не сме постигнали такъв консенсус как ще стане това, но вървим в тази посока. Колегите ви в баскетболен клуб Делфин не се занимават изцяло с тренировъчна работа поради обективни причини, но вашето ежедневие е изтъкано изцяло от играта. Да. Вие постоянно търсите, намирате контакти с състезатели, с родители. Да ви питам, има ли методика, по която работите всички, от най-малките до най-големите? Нещо, което задължително да се следва в един клуб. Знаем примери в тази посока много и отделни личности, треньори, кой е по-голям от предишния, е бил и като състезател. Едва ли не следвате ли някаква стрикна такава организация в клуба, за да има съответно и резултати? Обсъждано е, особено последните 2 години това нещо. На последната ни среща така вътрешна, председателя на клуба изрично заяви, че от следващата година иска всички треньори да работим по единна методика. Аз лично тези 5 години непрекъснато търсил нещо, което смятам, че е най-подходящо за да се развиват качествата по най-удачния за децата начин.
И смятам, че съм попаднал на една система, която може да се използва, за да се разработи методика за всяка отделна възраст. В момента по тази система работим аз и Кирил Петров, който е на по-малката възраст от мене, и части елементи от нея са внедрени в по-горните възрасти, но там просто нямаше как да се получи, тъй като те вече бяха започнали да работят по старите планови методики, но всички треньори са за да се внедри такава, като естествено всеки треньор си вкарва неговия принос към това как иска да изглежда отборно, но ще има задължителни основни методически елементи, които ще бъдат за всяка възраст. И това ще го направим от този сезон. Надявам се до края на състезателната година да разработим и писмено да има методически указания за работа с всички възрасти. Това ще отнеме време, разбира се. Споделихте, че имате интересни идеи и съвместен проект с дъщерята на легендата Бойчо Брънзов, Гергана. Кога ще ги оповестите официално? И въобще според вас има ли условия, реални условия, те да се приложат тук на Бургаска почва? Ами, Гергана Брънзова е един светъл лъч в нашето ежедневие. Появи се точно на време, носи наистина много положителна енергия и ние имаме нужда от човек, който вярва, че нещата могат да се променят, защото в България реалността е такава, че ние сме много големи песимисти и все първо казваме, то и няма да стане. Да, оттам започваме. Да, оттам започваме, докато тя казва, няма как да не станат нещата. Неизпълними неща няма за нея. И тя се опитва точно това, което и нашата идея да се обедини цялата баскетболна общественост. И ние смятаме, че с организацията, която имаме и с нейната идея за обединяване и работа под обща методика и въобще нейния опит с името, което има, да успеем да изградим една структура, която да приложи тези неща, които искаме и да стане Бургас баскетболен град, да излезе на картата на баскетболните градове, не само в България, защото ние можем, ако използваме заложените неща, които имаме като местоположение и като география и като вече и спортни зали, наистина баскетбола да е един дори бизнес, който да привлича и родители, и деца, и специалисти целогодишно в града. Има много голям потенциал, дори в сферата и на спортна медицина да се развива, защото в България това е... Аз не смятам, че това трябва да се ограничава до баскетбола, само въобще всички спортове, особено тези, които са груповите спортове. Ние трябва да ползваме обща база като специалисти по спортна медицина, травматология, да се развиват такива неща, да има центрове за рехабилитация, диетология. Това са модерните тенденции в спорта и ние можем тук със съдействието на общината тези неща да ги изградим, защото имаме условията прекрасните, а и природата предполага, че и през лятото може да привличаме от цял свят. Да се затвори цикъла. Да имаме богат спортен календар, да се използва курортите, да се използва потенциала и да се създават условия за развитие на всички масови спортове, които са. Гергана беше наскоро тук при представяне на книгата От високо на живота. Кога очаквате да дойде отново в Бургас? Ами към края на месеца тя каза 26-28 ще прави събиране семинар, не точно, в което вече трябва по-конкретни стъпки да предприемем към това да вземем решение за структурата, да направим да оповестим вече какво ще се прави. И да има голяма чуваемост. Да има голяма чуваемост. Септември месец тя иска да прави вече баскетболно събитие в града. Така че в рамките на 1-2 седмици вече ще се чуе и по медиите за нейната инициатива и за нашата работа с нея. Можем ли да настигнем Турция в това отношение? Гергана работи от няколко години с собствена школа в Истанбул. Значи, нейната идея е да се работи глобално. Тя тръгва от Бургас, защото Бургас е града на сърцето и където е израснала и знае, че тук... Но
без да променим в цялата страна всичко, няма как. Турската федерация е най-богатата спортна федерация в Турция. Знаем Турция какъв потенциал има като пазар и като хора, но те работят с перспектива, свързани с бизнеса и с подкрепата на държавата. И много ще е трудно, но не е невъзможно ние да използваме това, че Турция е близо до нас и да се опитваме да ги настигаме. Добре. На финала на нашия разговор, как виждате в най-близко бъдеще баскетболен клуб Делфин? Ще стане ли още по-модерен, проспериращ клуб? Предполагам, вашите намерения са такива. Такива трябва да бъдат и на колегите ви. Ами аз съм оптимист, че ние ще създадем една баскетболна академия в града, която ще обедини всички специалисти, ще създадем необходимите условия и ще оптимизираме използването на базата и смятам, че съвсем скоро време ще получим подкрепата и на общината, и на баскетболната общественост в града, за да изградим тази академия, да даде резултат в рамките на няколко 5 до 6 години, да се играят мачове пред пълни трибуни в новата арена Бургас. Да пръщи, както на времето да, точно е била така, зала да има изгрев. емоции и аз вярвам, че това нещо може да се постигне. Дано, благодаря ви за този разговор. Петко Янков, треньор в баскетболен клуб Делфин, гостува на предаването Темпо. Още веднъж успех в следващите месеци, господин Янков.